Сега ще демонстрирам как се прави нов документ, нов запис в технологична последователност разчет. Първият бутон от менюто за иконите за бърз достъп, бутона се нарича нов запис. Натискаме го и както виждате се нулира екрана. Имаме възможност директно да въведем код. Това е последователен вътрешен номер за фирмата, който ние въвеждаме. Датата е текущата. След това с F6 трябва да изберем трудовата норма, от която ще откопираме операциите. Избирам модел, който ме интересува. След това с F6 бригадата, която ще работи този модел, колко работници ще бъдат ангажирани в изработката на модела, работното време 480 минути, по планово задание 500 бройки. Описание, свободен текст. Това е нещо, което да ни говори по-нататък какво точно искаме да знаем за този модел. Запис на данните и след това трябва да се прехвърлят данните от операциите от трудова норма 6. Това са операциите, добавяне на всички операции, копиране от стара технология в нова технология, да. Операциите са копиране. По този начин става прехвърлянето и на операциите. Ето, виждате колко лесно и бързо става съставянето на един нов документ.